Здравейте! Ако сте кандидат-купувач, който търси да закупи ново строителство двустаен апартамент в широкия център на град Кюстендил, то тази оферта е за вас. Останете, за да ви я представя. Апартаментът е среден на втори етаж с изложение юг-север. Кооперацията е 4-етажна. Състои се от входно антре, кухня, хол, спалня, баня с тоалетна и 2 тераси. Напълно е обзаведен и състоянието му е перфектно. Намира се в района на Илово и Вода, град Кюстендил. Ако искате да здобиете визуална представа, прикачвам офертата в първия коментар. А ако искате детайлна информация и оглед, оставям телефон и имейл за връзка с мен, Наталия Господинова от Агенция за недвижими имоти Азирус, град Кюстендил. Поздрави, приятен и успешен ден за всички! До скоро!